And what are you going to play and sing for us today? This is a number which Justin wrote for us. Alors une composition de Justin, c'est lui, le compositeur, c'est un compositeur d'Isanuma. He has Isanuma? Yeah, this one's called Nights in White Satin. През това време, кога на този Карловия мост се снима песента на Moody Blues, в Прага и в цялата Чехословакия проистичат процеси, които в историята са известни като Пражката пролет. Тогава в Чехословакия хора поискаха повече демокрация и започва демократизация на обществото. Постепенно спира да работи цензура. Общо взето в Чехословакия започва да се пише, да се говори, общо да се дише по-свободно. Примката на цензурата в България по отношение на новините от и за Чехословакия започва все по-силно да се затяга. Не че до тогава цензура в България не е имало, обаче в контекста на чешките събития цетката започва да става все по-ситна. Свидетелството за това е едно решение от заседание на Политбюро на ЦК на БКП, в което между другото се казва, само две точки ще цитирам. Под непосредствения контрол на отделите пропаганда и агитация и външна политика и международни връзки на ЦК на БКП да се вземат мерки за правилно осветляване на нашата общественост чрез печата, радиото, телевизията и другите средства за масова информация за положението в Чехословашката социалистическа република. На първо време информациите се изработват само от БТА и вестник Работническо дело и да се предоставят за ползване от целия печат, радиото и телевизията. И още нещо, да се проведе специален инструктаж с главните редактори на вестниците, радиото и телевизията по събитията в Чехословашката социалистическа република. Прага – красивата столица на братска Чехословакия. Тези дни тя посрещна видни гости – българска партийно-правителствена делегация начело с другаря Тодор Живков. На летище Рузине – чехословашки ръководители начело с другаря Александър Дубчек посрещнаха сърдечно българската делегация. Топло приветствани от хилядите граждани, гостите се отправиха към Хързанския дворец. Още тогава започва да се проличава драматичното разминаване в действието и оценките на това, което правят политическите елити в Прага и в София. Докато Тупче с гордост признава на Живков това, че отменил цензурата, Живков с гордост отговаря: у нас цензура няма, но има строг контрол и здраво държим. Това особено ярко се проличава в контекста на подготовката на другото голямо пропагандно мероприятие – 9-я световен фестивал за младеща и студентите, чийто домакин е София. След 3 месеца София ще говори на 25 езика. В своето интервю отговорният секретар на Оперативното бюро на Националния подготвителен комитет за 9-я световен фестивал на младеща и студентите Петър Младенов заяви: броени дни остават до откриването на най-голямото мероприятие на световната демократична младеж и студентство, 9-я световен фестивал на младежта и студентите за солидарност, мир и дружба. Няма вече гражданин, няма младеж, който да не говори за предстоящото голямо събитие, който да не се вълнува как ще се представи българската младеж, как ще бъдат представени пратениците на световната демократична младеж и студентство. Информация за политическата работа в столицата по подготовката на 9-я световен фестивал на младежта и студентите за солидарност, мир и дружба. Градският комитет на БКП подготвя изграждането на специализиран политически отряд от 500 млади комунисти и комсомолци, който ще бъде в дните на фестивала на наше разположение. Той ще се използва за някои политически мероприятия, за изземане на вражеска литература, като аудитория на някои политически дискусии, за изолиране на някои групи и прояви. Вземат се мерки за отстраняване от столицата по време на фестивала някои неблагонадежни елементи.
Сигурно и легендарните вече по това време Битлз са били сметнати за особено неблагонадежни. За това свидетелства решението на секретариата на БКП от 14 май, в което се каза: възлага на Оперативното бюро на Националния фестивален комитет да намери съответна форма за отклоняване искането на Битлзите да участват в 9-те световен фестивал на младежта и студентите, който ще се проведе в София. Така Битлз остават тема табу, за разлика от Moody Blues, които пък чешките младежи успяха да видят. Софийските не можаха да чуят наживо, да речем, песента Revolution, включена в легендарния бял албум, който излиза в края на 68. Evolution. 1968 година е интересна година за България. Нашите управляващи подготвят някои така доста триумфалистични прояви, като например първия конгрес на Съюза на българските писатели. Те дойдоха на този първи по рода си форум, за да обгърнат с поглед извървяния път, да разговарят мъдро и отговорно за постиженията и задачите на съвременната българска литература. Българските писатели, челният отред на творческата ни интелигенция, се събраха на своя първи конгрес с пораснало чувство на дълг пред партията и народа, с ясното съзнание за изключително важната роля, която историята им отрежда. Въодушевени от мисълта да служат на своя народ и на мирното бъдеще на поколенията, нашите писатели още по-смело ще проникнат в глъбините на новия живот, ще създадат ярки и убедителни художествени образи, изобразяващи хората на нашата епоха. Конгресът надхвърли границите на родината ни и е принос в общите усилия за сплотяване на всички прогресивни и демократични писатели и творци в света, в борбата срещу империализма и мракобесието, за мир и социален прогрес. За първия конгрес на българските писатели са поканени представители на писателските съюзи от всички страни от съветския блок. С предварително съгласуване с нашите ръководители, ръководството на Чешкия писателски съюз изпраща младия писател Петър Пуйман. Петър Пуйман е син на голямата чешка писателка, комунистка Мария Пуйманова, и нашите са се надявали, че той ще излезе с изказване против Пражката пролет. Тъкмо напротив, развълнуван, с вдъхновено слово, Петър Пуйман се изказва възторжено за това, което става в Чехословакия. Иде о великолепи покус. Става въпрос за идеални опит. Случит социализму със свободой. Да се съедини социализма със свободата. У нас маме днеска напростоу свободу. Ние днес имаме пълна свобода. Если се наш експеримент подари. Ако нашия експеримент излезе сполучлив, бъде то мит огромни význам целосветови. То ще има огромно значение за целия свят. Бъде то мит огромни význам про делницке а социалистическе гнути в целе Европе. То ще бъде от огромно значение за работническо социалистическо движение в целия свят. Отпадне последни аргумент, který проти нам могу ще взнест. Ще отпадне последният аргумент, който би могъл да се отправи срещу нас. Аргумент несвободи. Аргумент на несвободата. Маме историческоу шанси. Имаме историческия шанс. А ми ги не хцем пустит с рукав. И ние не искаме да я изпуснем от ръце. А сполегнете се на нас. А опрете се на нас. Ще бих хотел завирен предат дарък Свазу Чехословенских списывателу Свазу Българския. Накрая бих искал да предам подаръка на Чехословашки съюз на писателите към Българския съюз на писателите. Цялата зала го аплодира, а в президиума ледено мълчание. Не напразно тогавашната преса не написва нито един ред за изказването на Пуйман. Чуждите медии обаче много внимателно следят какво става на този конгрес. Радио Свободна Европа цитира информация на Радио Белград, което се казва как Георги Джагаров демонстративно не се е ръкувал с Пуйман веднага след речта му, за разлика от всички останали делегати, които са били много радушно приети от председателя на писателския съюз. И още една подробност.
Вечерта изглежда имало съвещание с всички, които на другия ден трябва да се изкажат. Всички те да заклеймат, да се обявят против изказването на Пуйман. Всъщност те допускат още един гаф, защото изказването на Пуйман става централно събитие. Всеки, който стана в българска делегация, говори против Пуйман, но той си отива същата вечер, така че не чува интелектуалните псовни по негов адрес. На следващия ден обаче западните медии продължават да информират за реакциите на българските писателски среди. Така, например, Свободна Европа цитира изказване на писателя Стоян Даскалов, който казва колко му е било болно да чува такива думи от представител на братска държава. Богомил Нонев пък, който тогава е председател на Комитета за радио и телевизия, заявява, визирайки очевидно чехите, че никой няма право на подобни експерименти, доколкото те са безотговорни спрямо работническата класа. Въобще, реакцията срещу Пуйман е изключително остра, но по стар рефлекс управляващите всъщност не информират българската общественост кой е извор на тяхното недоволство. Значи, те громят изказвания, за които обществото не знае. Подобен подход наблюдаваме и по отношение на прочутия манифест 2000 думи. Манифестът е написан от писател Людвиг Вацурик, но инициативата е от работниците на Чехословацката академия на науките и те искат да активизират чехословацкото общество и те поискат повече демокрация в обществото. Седмица след като той е публикуван в Централния чешки печат, БТА успява да преведе този манифест и го разпространява като една строго поверителна справка, без коментар, просто цялото съдържание. Той съдържа критика към партията, той съдържа призив за промяна и демократизация с участието на Чешката комунистическа партия и той описва методите, по които трябва да се осъществи тази промяна, изрично подчертавайки, че тези методи не трябва да са незаконни. Разбира се, този манифест не намира отражение на страниците на тогавашния комунистически печат в България, но това, което намира отражение широко, това са изключително сериозните критики срещу този манифест. Ще цитирам само 2000 думи или призив към контрреволюция и чистите демократи се стремят към властта. Скоро младостта на света ще бъде гост на нашата столица. За достойно посрещане на 9-я световен фестивал кипи трескава подготвителна работа. В прес-центъра е създадена необходимата техническа база. На журналистите ще бъдат предоставени телекси. Телефото. Кабини за телефонни разговори. Микробуси с определен маршрут до стадионите, спортните площадки и басейните. Напрежението расте и сред столичната младеж, домакин на фестивала. Тя се готви да покаже отлично спортно майсторство, високо съзнание за дълг пред родината, големи постижения във всички области на живота, вяра в мира и дружбата между народите. Извън приповдигнатия тон, под повърхността текат и много така сериозни брожения, много сериозни опасения по няколко пункта. Така, например, градският комитет на партията докладва на ЦК, че почти във всички окръзи комунистите и безпартийните изразяват загрижеността си, че по време на фестивала в нашата страна могат да се пренесат венерически и други заразни болести и че по този въпрос в София сред отделни родители вече е създадена известна психоза. Край причудливите околности на нос Калиакра оживяват епизоди от бъдещия игрален филм «Езоп» – коопродукция България-Чехословакия. Сценарист – Анжел Вагенштайн. Режисьор – Рангел Вълчанов. Оператор – Барла.
Ролята на мъдреца Езоп изпълнява Георги Калоянчев. В неделя в 3 часа сутринта на 21 юли. Ние първоначално отидохме на Ново село, щяхме да провеждаме учение там. След това се изнесохме, за да се товарим на кораби да отидем на учение Тилово в Съветския съюз. Извършихме преход близо две денонощия по море. Стоварихме се на пристанище Иличовск на около 30 км от Одеса. И след около 1000 км превоз по ЖП транспорт, ние се стоварихме в гората край Гърчето Мукачево, това е в Украина. Останаха в пълна тайна бойните заповеди на министра на народната отбрана до 23 юли. С тях се обявява, че двата полка, 12-ти мотострелкови полк Елхово и 22-ти мотострелкови полк Хармали, са определени, точно така е цитирано, са определени да участват в, цитирам, учение на въоръжените сили на страните от Варшавския договор, което ще се проведе на територията на Съветския съюз. Когато пътувахме по ЖП ешелоните, често така под гарите, тия, които обслужваха ешелона, вика за Чехословакия или... Ние не можехме нищо да кажем. Чакай! Къде отиваш? Не знам. Отведи го в ареста! Виждаш ли, че не те излъгах? Когато тръгнах от дома, можех ли да знам, че отивам в ареста? Хитрец! Най-внушителната фестивална група, представителите на великата съветска страна, бяха сърдечно и топло посрещнати от българските младежи. Деветият световен фестивал на младеща и студентите надминава всички досегашни фестивали по броя на участниците. Дойдоха делегатите на 142 страни, от всички краища на света, от най-далечни земи. Заедно с възторга на младостта, те носят полъха на своята родина. Речта е пъстра, но стремежът на всички един – да живеят дружно, да живеят в мир. Почеха да ни подменят, кой се скъсено кепе нещо, подменяха облекла, оръжие и така нататък. И ние бяхме убедени всички, че ще заминем за София като охрана на фестивал. И една привечер неочаквано издигнаха и на летище Узунджово. Кацнаха 27 военни транспортни самолети руски. Качиха половината полк на самолетите и на смърчаване видяхме морето под нас и разбрахме, че няма да е в София. И с близо 4 часа полет кацахме на едно военно летище в Съветския съюз, близо до град Колумбия. До писите на летището, палатков лагер. След това самолетите се върнаха и докараха другата половина от полк. Нашето пребиваване в продължение на цял месец в Западна Украина беше запазено в тайна. Не беше станало достояние на българската общественост. Нито нашите близки, нито близките на войниците. Никой не знаеше къде са изчезнали двата полка. Забранена кореспонденцията с близки и родители, забранени и всякакви телефонни комуникации. В утрото на 28 юли София се пробуди в очакване на голямото събитие. Когато започва фестивала в края на юли и началото на август фестивала, Световния младежки фестивал, от София са изселени принудително в провинцията редица хора, които се смятат, че могат да бъдат във вреда. Отрано столицата се оживи от разноезичната глъч на млади хора, дошли от всички краища на света. Вери, дружба! О,
Сега на самото откриване, тържественото откриване, което минават делегациите, чешката делегация непрекъснато издига лозунги. София последва и Прага. Ние сме за свободата. Нашата революция си е наше дело. Нали, искаме да знаете истината и прочее, прочее. И подготвените групи от публиката, като почнат да викат Съюз с Съветския съюз и така нататък, нали, чешката делегация взема таклякът, докато мине контраловациите на нашите групи от публиката, след това пак стават и почват по същия начин да викат. В пъстър букет са събрани националните флагове на всички участници. Начело е покрилата с легендарна слава младеж на борещ Виетнам, символ на безпримерно мъжество и героизъм. От Африка и Азия, от Европа, Америка и далечна Австралия, от университетските аудитории, от заводите, полята и учрежденията, младежта от цял свят е обединена в защита на безстрашните бойци на Виетнам. Чехословашката делегация държеше студено. Реагира в голяма степен враждебно на акламациите от публиката. Нямаше това въодушевление, което показаха другите делегации. Към жертвеника се изкачва световният и олимпийски шампион Боян Радев. Подобно бляскаво пропагандно мероприятие, разбира се, трябвало да бъде много добре информационно обезпечено. А това означава никакви неприятни за тогавашната власт прояви да не достига до широката общественост. Така, например, никой не разбира, че чешката делегация демонстрира по софийските улици с плакати на Дубчек и Свобода, скандирайки в тяхна подкрепа. Другото, което е, на много други делегации се дава възможност от пряка прожекция по телевизията и пряка репортаж по радиото. За чешка делегация това се забранява. Това се проличава от протоколите на главната дирекция за радио и телевизия, която тия дни заседава трескаво всеки ден или през ден в присъствието на съветски представител. Те вземат решение да не се излъчва пряко концерта на чешката делегация, а да се вземе само подходящи части да се пуснат на запис в удобно за телевизията време, което най-вероятно означава в късни часове, което никой няма да го гледа. А по софийските улици, въпреки проливния дъжд, се точи една невиждана карнавална процесия, пълна с жизненост, веселие и красота. Стаите в хотелите, където е чешка делегация, нашата държавна сигурност слага подслушвателни устройства. Даже един от чешките журналисти хваща микрофончето, бъмбърчето. Вече няколко дни София живее с ритъма на фестивала. Днес тя е най-новата младежка столица на света. Нейните слънчеви улици са изпълнени с млади хора от 5-те континента. Тук се срещат стари приятели, завързват се нови познанства. Езикът на дружбата е един по целия свят. За него няма национални и расови прегради. На него принадлежи бъдещето на човечеството. Търсят се поводи да се намали броя на чешката делегация. По всякакъв начин се правят ограничения. Първо, 3-4 големи групи са върнати.
Една група е върната, не си били уредили документите. Друга група, двете групи са върнати, защото били в неоприятен вид. Бредясали, не знам какво не, това са поводи, нали така, защото други делегации също има бредясали, но не са върнати. По този повод работническо дело излиза с редакционен материал, озаглавен опит да се помрачи атмосферата на фестивала. Ето как работническо дело описва инцидента. Към младежите дошли на фестивала с открити сърца, обединени от идеите му за солидарност, мир и дружба, се опита да се присъедини и група неканени гости от Чехословакия. Мръсни, с пластени дълги коси, немити със седмици лица, с омазани дрехи, нечистоплътни, груби и предизвикателни, те предявиха претенции, че принадлежали към участниците в фестивала. Голямата ирония е, че фестивалът, който минава под мотото за мир и дружба, под мотото не на войната, се случва в момент, в който около 2000 български войници чакат заповед за нахлуването в Чехословакия. Те бяха наборни войници. Бяха не по собствено желание, не получиха никакви облаги от това. Те изпълняваха своя войнишки дълг. Министър на отбраната по това време на Съветския съюз, казва в едно изказване така. Леонид Илич до последно се съпротивяваше. Всекидневно го атакуваха за предприемане на военна сила за разрешаване на чехословакската криза. Валтер Улбрих, това е на Германската демократична република. Владислав Гомулка на Полската народна република. Януш Кадар на Унгарската народна република и Тодор Живков на Народна република България. Всекидневно страхът от ефекта на доминото да не се пренесе и на съответните територии ги кара да предприемат такава, да искат от Леонид Брежнев да се предприеме въоръжено нахлуване. Дърветата в гората се оплакали на Зевс, че брадвите много жестоко ги секат. Не се оплаквайте, рекал Зевс, а по-добре се засрамете. Не виждате ли колко от вашите другари се превърнаха в дръжки на тези братви? Кой се чини тази приказка? Изсечените дървета. В неделния ден преди влизането на съюзните войски в Чехословакия бяхме извикани с министър на отбраната Добри Джуров в кабинета на Тодор Живков в партийния дом. И той ни съобщи, че има решение да се състои операцията на 21-я сутринта на разсъмване. На 19 август, ден след срещата на Тодор Живков с Добри Джуров и Атанас Семерджиев, Джуров и Семерджиев подписват заповедта за нахлуването на 12-и и 22-и мотострелкови полкове на територията на Чехословакия. Заповедта е ръкописна. Нея се казва, че двата полка трябва да изпълнят бойни задачи по разгрома на вражеските елементи в срокове и райони, съгласно плана за действие. Любопитното е, че заповедта на двамата генерали предхожда с един ден министерското постановление за нахлуването на територията на Чехословакия. Постановление номер 39 на Министерския съвет от 20 август 1968 година за оказване военна помощ на Чехословашката комунистическа партия и на чехословашкия народ. Отзовавайки се на молбата, отправена от партийни и държавни деятели на ЧССР към СССР и други съюзни държави за оказване военна помощ на чехословашкия народ за ликвидиране на заплахата за съществуващия в Чехословакия социалистически строй, създадена от контрреволюционните сили в страната, встъпили в сговор с враждебни на социализма външни сили и изхождайки от съществуващите договорни задължения, Министерския съвет постанови: Народна република България да участва с въоръжени сили съвместно с Съветския съюз и другите страни от Варшавския договор в оказването помощ на чехословашкия народ в борбата му срещу контрреволюцията. Изпълнението на постановлението се възлага на министъра на народната отбрана. София, 20 август 1968 година. Председател на Министерския съвет Тодор Живков.
За няколко часа при пълно радиомълчание и при запазване на пълна тайна на територията на Чехословакия навлизат съюзни войски, в това число и българския контингент, с обща численост над 300 000 души. 6 000 танка, 3 000 оръдия и около 1000 бойни самолета. В нощта на 20 срещу 21 август част от българските войници са стоварени на летище Рузине в Прага, а другата част на собствен ход пристигат от Мукачево, за да овладеят района на Банска Бистрица. На 21 август 68 година на пражските мостове вече не се пеят песни, а движат се танкове на войски на Варшавския договор. Jedna z nejtemnějších nocí v dějinách Československa z 20. na 21. srpna 1968. Od půlnoci už přilétají na ruzínské letiště svazky nákladních vojenských letadel. Každou minutu vyjíždí z trupu Antonova na naši půdu nový tank. Една сутрин ни дигнаха под тъмна потревога, целият полк строен. Имаше... Командира на полка беше полковник Иван Чевдаров, биш партизанин. Няма да го забравят от ден днешен. Знамето на полка. И като ревема, той ревея крещи, слюнки му връчат от устата. Слюнки. Заминаваме за Чехословакия. Там убиват нашите майки, бащи, брати и сестри контра революцията. И ние надъхани. Сега тия чешки евреи, защото ни казаха, чехите били евреите на Европа. На никой презум не му минавало, че майка ми въобще не си тук в България, брат ми, сестра ми си тук. Кой му минава? Пълно информационно задълнение. Момче дошло от провинциален град, аз съм родом от Враца. Раздадаха бойно снаряжение вече, качихме на самолетите и на разсъмване кацахме в Рузине. Абе, готови сме! Само да ни даде знак, да има повод, стреляме. Кой ще замисли? Никой не се замисля. Moskevská agentura TAS vysílá, že vojáci přijeli zachránit svobodu proti připravované kontrarevoluci. Tvrdí také, že se nehodlají vměšovat do našich záležitostí. Máme ušlechtilé bratry. Povolali je prý někteří nejvyšší státní a straničtí činitelé, které však nechtějí jmenovat. Nikdo z těch, kteří už delší dobu stojí v předsednictvu v opozici proti Dubčekovi, se však k tomu nechce přímo přiznat. I když se později pokoušejí vytvořit novou vládu a jako samozvanci se postavit do čela státu. Съобщението, че на 21 август военни части на съюзни социалистически страни са встъпили в Чехословакия, за да й окажат братска помощ, бе посрещнато с удовлетворение от целия български народ. Дни наред трудещите се у нас следяха с безпокойство престъпните опити на вражеските сили да подкопаят устоите на социалистическата власт в братската страна. На многолюдни събрания и митинги те изразяват безрезервната си подкрепа на действията на социалистическите държави. На империализма няма да бъде позволено да изтръгне нито едно звено от социалистическата общност. В това съобщение на БТА има една неточност. Първата част, ето, БТА е упълномощена да съобщи, че партийни и държавни деятели на Чехословашката социалистическа република са се обърнали към Съветския съюз и други съюзни държави с молба да окажат на братския чехословашки народ неотложна помощ, включително и помощ с въоръжени сили. Такова обращение е било направено, но в последния момент е било оттеглено от лицата, които са го подписали. Аз направих опит да спра това съобщение или да коригирам тази първата част. По искане на самите автори на това обращение, но не успях. И то излезе в този вид, с който сега вие го виждате. Прага на розбрязку. Литвина на нога.
táhne k budově ústředního výboru strany. Sem přivedla volha sovětského velvyslanectví oddíl paradesantních jednotek se speciálním výcvikem. Členové předsednictva v budově v čele s Alexandrem Dubčekem byli zatčeni. Je toto z hlediska práva vůbec možné? Avšak Sověti a jejich spojenci se, jak se později ukazuje, neštítí ničeho. Тогава, като стана 21 август и тогава, като влезаха съветските войски, в същия предишния ден ние бехме поставили черни знамена върху целия декор. И когато се събудихме сутринта и съобщиха тая новина, че са влезли съветските войски, като че ли това е символ и пророчество, като че ли ние знаехме, че ще дойдат съветските войски и затова сложихме тези черни знамена, които са символ на тагата за това, че е посегнато върху свободата на един народ. А между другото, това е от епизода, когато войските, корабите на Крес влизат на острова. И спомням много добре, че ние с оператора стояхме около тези знамена, седяхме и не ме е срам да кажа, че ние плакахме от това, което се е извършило, потресени, че е възможно ли това да стане. Разбира се, ние след това не снимахме, не защото некой е казал да или не. Разбира се, аз отказах да снимам. Толкова беше поразяващо, сега да кажем, има някакво земетресение или човешко или природно бедствие, и ти да кажеш, това не ме интересува, ние ще продължим да работим. Ние спряхме да снимаме. Информация относно коментарите за събитията в Чехословакия сред научната, техническа и творческа интелигенция в столицата. По сведения на партийното бюро, събитията в Чехословакия смутили работата на българо-чехската продукция «Езоп». Чехословашките кинематографисти прекратили работата по филма в продължение на 2 дни. След разговора, който водиха с тях хора от партийното бюро и студийното ръководство, работата по филма продължи. Отговорника на чехословашката група, след като е научил съдържанието на нашата информация, се е разплакал, обезпокоен за семейството си. Прегърнал Рангел Вълчанов, който също се е разплакал, съчувствайки на тревогата на своя колега. След това бях много разправи, разбира се. Защо сме постъпили така, че това е някаква стачка, откъде на къде, че този акт на светските войски е насочен към спасяването на нашата дружба и така нататък. Всички тия казионни приказки, които бяха изговорени по това време, а те не можеше да бъдат изговорени по друг начин, разбира се, толкова близко до ума, толкова като става дума. Но чисто човешкото чувство беше много силно, бяхме силно наранени. И така... Е, това е един епизод, който аз няма да забравя. Над Прахой се сице розеднивá, але грозна ноц стале трва. Davy skandují především 2 jména, symbolizující suverénní, svrchované, svobodné Československo. Dubček, Svoboda. Хората казват, у нас това няма да стане, нашите ръководители са доста ограничени. От тая гледна точка възниква и един, от това съвпадение на имената възниква и един, така бих го нарекал, виц. Ами какво казва в Чехословакия президента е Лудвиг Свобода, т.е. президента е за свободата. Докато нашия президент Георги Трайков е председател на президиума, който формално се води като държавен глава, нашия президент е Трайков, т.е. при нас е Трайко. Както може да се очаква, информацията за нахлуването на силите на Варшавския договор на територията на Чехословакия става световно събитие номер 1, но не и за българските медии. Всичките антисъветски, антивоенни протести, предизвикани от инвазията, остават скрити за широката българска общественост. Телевизията тогава приема по международния обмен много от тези информации, но нито една от тях не достига до българската публика. В това число един многохиляден митинг в центъра на Букурещ, воден лично от тогавашния румънски ръководител Николай Чаушеско, остава скрит за българската публика. Това е съвсем естествено. България и Румъния са в обтегнати отношения. Нещо повече, Румъния категорично отказва да се присъедини към силите на Варшавския договор в тази операция. Всъщност единственото, което българската общественост разбира, е, че българският политически и интелектуален елит подкрепя изцяло и безпрекословно военната операция на територията на Чехословакия. Това, което стана в Чехословакия, беше логично и законно. Ако то не беше станало, ако беше позволено на чехословашката реакция и на световната реакция да върне колелото на историята в Чехословакия,
да подмени социалистическия строй с капиталистически, човечеството никога нямаше да, да прости нито на Съветския съюз, нито на останалите столици страни за помощта, която те не биха им дали. Ще се успокои буйното течение на днешните драматични събития. Бъдещето, историята не само ще оправдае спасителния акт на Обединените социалистически сили в Чехословакия, но и ще отдаде заслуженото признание на неговите извършители. Месеци наред ни тревожеше това, което вършат реакционните сили в братска Чехословакия. И съвсем навременна беше помощта, която Съветският съюз и другите социалистически страни оказаха на здравите сили в тази страна. Аз се радвам, че моите бойни другари, заедно с Съветската армия и другите братя по оръжие, защитават революционните завоевания на Чехословашката социалистическа република. На 21 август е агресията, на 22 сутринта цялата витрина на чешкия център е в черни знамена, травни знамена, портрета на Дубчик и така нататък, нали? Това е една ярка форма на протест. Като имате преди, че чешкия център е точно в центъра на София, градинката срещу Централния дом на армията. Макар и единични случаи на съпротива срещу тази инвазия има, и те се забелязват най-напред в средите на българската армия, включително в тези, които се намират в окупационните сили в Чехословакия. В справка за политическата работа на БНА от края на август четем за такива случаи. Така, например, капитан Русков е изразил съмнение дали е било целесъобразно да се намесваме в Чехословакия. Старшина Богданов е казал: действията на съюзническите войски в Чехословакия са неправилни, действат като окупатори. На клозета на 19-я мотострелкови полк е написан лозунг «Смърт на Съветския съюз». И още един надпис, надписан до знамето: «Тук аз станах глупак, пък и кой ли не е глупак? Всички сме механични роботи под пагона на черния дявол. Да обесим този дявол. Свободата е ваша, а не военна». Любопитно е, че на същото летище, където Дубчек посрещна през април месец Тодор Живков, когато той посещава Прага, на същото летище после си стоят българските войски и даже пазят чехословаческата делегация, когато та заминава за преговори в Москва. Ние бяхме там на летище, когато заминаха Дубчек с Свобода, заминаха за Съветския съюз. Na ruzínském letišti snad dosud nikdy nepřistávala letadla v tak krátkých intervalech, jako v prvních dnech okupace. Nové, nedávno otevřené, moderní letiště. A komu dnes musí sloužit? Těžká letadla typu Antonov přivážejí další a další bojovou techniku. Odtud prý už první den odletěli jako zajatci do Moskvy Dubček, Černík, Smrkovský, Krígl. Nemáš gražinský polety, dokud bych mě. Samo vojenný polety. Най-напред се съобщава, че чешка делегация, начало с Лудвиг Свобода, президента, с Густав Хусък, с двама-трима, сега в момента не мога да си спомня, от тези, които са на такива позиции просъветски, отиват да водят преговори в Москва. За тях се съобщава и за друго нищо. А къде е Дубчик, къде е Смарковски, къде са другите ръководители, нали така? И изведнъж, след един-два дена, показват снимка, преговорите почват, които и Дубчек, и всички други. Нали, откъде изкочиха те? Тогава никой не знаеше нищо. По-късно стана ясно, че Свобода, като военен, добластен военен, каза: аз няма да водя преговори, ако тук до мен не стои Дубчек, ако не седат истинските ръководители на Чехословакия. Припомняме ви събитията от края на месец август, които вълнуваха всички честни бранители на социализма. В Москва пристигна президентът на Чехословакия Лудвиг Свобода, посрещнат сърдечно от съветските ръководители. Thank you.
целия път от летището до Кремълския дворец гостите бяха топло приветствани от московчани. Ръководителите на двете делегации положиха много усилия и взаимно намериха пътища за нормализиране положението в Чехословакия и възстановяване на традиционните взаимоотношения между съветския и чехословашкия народ. Тези кинокадри разкриват моменти от ежедневието на Прага. Улиците пак са изпълнени с хора. Войници и офицери от братските социалистически страни водят приятелски разговори с населението, помагат да се разбере политическата обстановка. Реакционните сили направиха много, за да смутят чехословашките трудещи се, да ги объркат и дезориентират. На много места бяха разкрити тайни складове на оръжие. Те говорят красноречиво за подготвения контрреволюционен заговор. Сложна и трудна е обстановката в Чехословакия, но солидарността на страните от Варшавския договор помага на чехословашкия народ да прозрее истината и намери верния път на своето естествено развитие в братското семейство на социалистическите страни. Този таен склад с американски оръжия се оказва, че действително са американски, и то от Втората световна война. Но те са намерени в съндъци, които са съветско производство. И така лъсва тези лъжливи доказателства на хората на Юрий Андропов. Само една жертва дадахме. Това е убийството на войник на българската армия, на сержант Николай Цеков Николов. Войника беше от нашия батальон, от 8-ма рота, от село Бъркачево. Сержант Цеков изчезне от полка и спре по пътя кола и иска да го закара в Карловия Варк, на границата с Западна Германия. Той каза на екипажа на кола, че куриер с много важна новина, и пита къде се намират американските войски и така нататък. Тъй като войник е пиян и притежава автомат, екипажа на кола се възползва от тази възможност и поиска да вземе автомата. По време на ета случка те изстрелват и войник е убит с три куршума в гърди. С командира на батальона, аз тогава бях старшина школник автомобилист, ходихме на лобното място. Това е недалеч от Кладно, посока град Раковник. Лично аз съм го събличал за снимки. Може беше прострелен тук. Два патрона и тук. През ръката. Два, един в сърцето вече долу. После един от тези лица, обвиняеми, каза, че те отмъщават на инвазните войски, но двама от участниците казват, че това е само лош късмет, че те не са искали да го убият, те само са искали да взимат автомата. И то поне стана на 9 септември, точно на деня, сметаше, че това е извършено умишлено. Виновници на случката са осъдени. Този, който стреля, получи 10 години в затвора. Без всякакво съмнение, едни от най-известните вече прояви на съпротива са проявите, организирани от група студенти от Историческия факултет на Софийския университет. Намерих моите колеги Едуард Генов и Валентин Радев и решихме да направим нещо. А какво можехме да направим? Най-точният начин беше да пуснем посеви, по който да покажем и на властите, че българите не са съгласни с това, което обявяваме за всенародна подкрепа, и от друга страна да накараме хората да се раздвижат. Сведения от Д.В. Стриков. Този договор се описа едно момче, което Едуард Генов проведе без да ни пита. Позивите са били писани на 19 и 20 септември тази година у Сашо. Като първия ден тримата са написали общо около 50 броя, а останалите Сашо ги е писал сам на другия ден. Вън войските на марионетката Живков от Чешка социалистическа република. Какво, всъщност аз формулирах така теста, какво целях? Първо да покажем, че това не е участието на българските войски в
един такъв задграничен поход не е в интерес на българите. Значи тук се изпълнява чужди желания. Позивите са били писани така. Сашо е изразвал от картон и хартия два шаблона, като с ножица вътре в шаблоните са се изрязвали буквите. Нещо, което е било много бавна и трудна работа според думите на Сашо, Валентин и Едуард. Валентин казва: буквите стават грозни и груби, но затова пък няма начин да ни хванат. Едуард и Сашо са писали позивите с молив върху 8 пласта индиго, за да могат повече бройки да излязат с едно писане. Позовете да ни хванаха, да мина всичко успешно първата акция и решихме да пуснем втора група позиви. Решихме така. Позивите да се напишат от двете страни на листа и следователно съставихме два текста. Първият текст, цитирам почти дословно. На 10 октомври бяха осъдени петима съветски патриоти или комунисти, не мога да си спомня точно, на тежки присъди за това, че излязоха в защита на ЧССР. Хора, бдете! Вторият текст имаше приблизително същото съдържание за петима съветски граждани, които направиха демонстрация на Червения площад на 25 август. Но отдолу имаше изречение, което трябваше да се приеме като призив от този, който чете позива. Изречението беше следното. Какво направи ти? Има, няма 500 позива, с които са ни изразили нашето мнение и за които за днешния български човек е абсолютно нормално да постъпи по този начин. Ние бяхме осъдени на затвор, излежахме го. Едуард Генов дори получи още една присъда, 8 годишна вътрешна присъда. Аз бях изселен, не ми даваха да следвам. Можах да си завърша следването чак след 89-90 година. Валентин Радев почина твърде млад. На 16 октомври тази година в Прага бе подписан договор между правителствата на Съветския съюз и Чехословакия, с който се урежда временното пребиваване на съветските войски на чехословашка територия. Този договор е голямо събитие в живота на социалистическите страни, важен фактор в техните взаимоотношения. Той бе подписан от председателя на Съвета на министрите на Съветския съюз Алексей Косигин и председателя на правителството на Чехословашката социалистическа република Черник. Съветско-чехословашкият договор е гаранция за действително нормализиране на положението в Чехословакия. Той е нов принос за делото на мира и сигурността в Европа. Знаеш ли е тая за вълка и кучето? Предпочитам да съм гладен, но свободен, рекала вълка, отколкото сит, но свириги. Глупо си, Зопе, и глупави басни измислиш. Празни приказки. Каква верига? Носиш. Ако трябва да говорим искрено, ти още не си узрял да бъдеш свободен. Твой интерес е, разбери ме, да останеш при мене, Езопе, докато узрееш. Ясно? Това беше шансът, последният шанс да започне модернизацията на управляващите комунистически партии и на социалистическото общество в нашите държави. За съжаление, този шанс бе изпуснат, за което аз лично много съжалявам. Края на октомври българските военни части, пребивавали на територията на Чехословакия, се завръщат в България и се посрещат и тук като герои. До ден днешен се кръстят, че не се е наложило да стрелям. До ден днешен. Нееднозначно бяха приети и тогава и сега мисиите от световната общност. Тогава, за да оправдаем нашите действия, търсихме контрреволюция. Сега да се оправдаят действията, се търси ядрено и химическо оръжие, търси се тероризъм. За съжаление и тогава и сега местните хора ни възприемат като окупатори. Пред паметника на съветските войни, дали живота си за свободата на Чехословакия, дойдоха да се поклонят ръководители на Чехословашката комунистическа партия, правителството и Народното събрание, на Националния фронт и въоръжените сили. Венци положиха и представители от Съветския съюз.
to sound.